Уважаеми господин кмет на община Хитърно, уважаеми заместник кметове, уважаема госпожо секретар на община Хитърно, уважаеми дами и господа кметове на населени места, уважаеми дами и господа общински съветници, откривам днешното заседание. Имаме кворум и може да вземем решение. Това е първото заседание на Общинския съвет, което се излъчва и онлайн. Сега, който има желание, ще може да ни чува, да ни гледа и така нататък. Имайте го предвид. От сега нататък всяко заседание на Общинския съвет ще се провежда онлайн. И затова са господата с камерите и микрофоните пред нас. Така, предлагам на вашето внимание дневния ред, който е изпратен с поканите. Имате го. Той се състои от 10 точки. Всеки от вас е запознат с дневния ред. Имате ли нещо по дневния ред? Нещо предложение. Ако нямате, който е съгласен, моля да гласуваме дневния ред. Моля да гласувате с дигане ръка. Въздържали се? Против? Няма. Приема се. И по първа точка от дневния ред, полагане на клетва по член 32 алинея 1 Закон за местно управление и местна администрация от новоизбран кмет на село Студеница, община Хитърно, и подписване на клетвен лист. Ще помоля всички колеги, съветници и кметове да станат и да каним новоизбрания кмет на село Студеница да положи клетва. Само преди полагането на клетвата да ви кажа, че е проведен избор на 23 юни 2024 година и с решение на Общинска избирателна комисия е избрана за кмет на село Студеница Назифе Фикри Исмаил, издигната от коалиция ПП-ДБ. И на основание член 38 алинея 4 от Закон за местно полага клетва преди началото на първото заседание на Общинския съвет, което е днес. Помоля да повтаряш след мене. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководят от интересите на гражданите на община Хитърно и да работят за тяхното благоденствие. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Хитърно и да работя за тяхното благоденствие. Благодаря ви. Ще помоля да Благодаря. Честито да кажем на колежката. Това беше по първа точка. И втора точка – приемане на наредба за реда и начина на ползване на дървесина, добита извън горските територии на община Хитърно. Докладва Илхан Ахмед, заместник кмет на община. Давам думата на заместник кмета. Благодаря. Уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми господин кмет на община, уважаеми колега заместник кмет, уважаема госпожо секретар, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми дами и господа кметове на населени места. На основание член 21 алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация предлагам Общински съвет Хитърно да приеме следното решение. Първо, приема наредба за реда и начина на ползване на дървесина, добита извън горските територии на община Хитърно, съгласно приложение към настоящата докладна проект. Второ, упълномощава кмета на община Хитърно да извърши всички правилни и фактически действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. И, господин председател, като приложение прилагаме проект на наредбата за реда и начина на ползване на дървесина, добита извън горските територии на община Хитърно. Наредбата е доста обемиста, но ще се опитам в по-кратък начин да ви изложа, съвсем най-кратък начин да ви изложа някои неща от наредбата. С тази наредба в началото да кажа, че се урежда реда и начина на ползване, маркиране, транспортиране на дървесина в земеделски земи, собственост на физически и юридически лица, общината, лични стопанства и други, които не представляват гора по смисъла на член 2 от Закона за горите, при условията и по реда на
Закона за опазване на селскостопанското имущество и Закона за водите. Като дейности, които са заложени в разделите, са маркирани и сортиментирани. Тук в раздел 2 измерване и побиране на отсечената дървесина, транспортиране на дървесината за земеделските земи. Тук в раздел 5 упоменаваме като собственост на общината ниви, ливади, пасища, мери, отдадени под наем и аренда, ползване на дървесината, административно-наказателни разпоредби и заключителни разпоредби. Става въпрос изцяло за дървесината, дърветата, които са извън горски фонд на територията на общината. Тук в приложение сме приложили и заявления, които трябва да подават от страна на населението, които желаят за отсечение на тази дървесина, разрешителното за ползване. По-нататък, за което сме длъжни има и доклад на комисия, която е направена от комисия във връзка с публикуването на обявлението на интернет страницата на община Хитрино, което е на основание член 77 и член 80 от Административно-процесуалния кодекс и в законоустановения 30-дневен срок до 24 юни 2024 година предложения или възражения по този проект на наредбата за реда и за начина на ползване на дървесината, добита извън горските територии на община Хитрино, не са постъпили предложения или възражения относно проекта, както ви казах. И накрая сме изложили и мотиви относно този проект към проект на наредбата за реда и начина на ползване на дървесината. И тя е в няколко страници, което, както и преди малко ви казах, е качено в интернет страницата на общината в законоустановените срокове месец преди заседанието на Общинския съвет. Това е, господин председател, по възможно най-краткия начин относно наредбата. Колеги, чухте съвсем кратко изложението относно наредбата, новата наредба. До сега не сме имали такава наредба. Това е нова наредба на Общинския съвет. Имате думата. Нещо, което ви е направило впечатление по наредбата, нещо, ако искате да питате. Ако нямате, това е наредба, която е, както казах, нова. Ако има някакви неща, които трябва да се регламентират или да се уточняват, на следващото заседание ще го обсъждаме пак, ако се налага. Ако нямате нещо конкретно, колеги, да го гласуваме. И предлагам следното решение. На основание член 21, алинея 2 от Закона за местно управление и местна администрация, Общински съвет Хитрино реши: първо, приема наредба за реда и начина на ползване на дървесина, добита извън горските територии на община Хитрино, и второ, упълномощава кмета на община Хитрино да извърши всички правни и практически действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. Колеги, който е съгласен, моля да гласува с вдигане на ръка. Въздържали се? Няма. Против? Няма. Преминаваме към трета точка. Определяне заемите от Общински поземлен фонд и отдаването им под наем. Пак доклад от заместник-кмета. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 21, алинея 1 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на Общински съвет Хитрино, предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение. Първо, Общински съвет Хитрино да утвърди приложения списък на земите от Общинския поземлен фонд за отдаване под наем по населени места. Второ, свободната неотдадена общинска земя да се отдаде под наем чрез търг с явно наддаване по реда на Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество и по член 14, алинея 1, алинея 3, алинея 8 от Закона за общинската собственост с начало от 2024-2025 стопанска година. Трета точка.
Начална годишна тръжна цена на декар земеделска земя за една стопанска година 65 лева. Четвърта точка, на основание член 23, алинея 2 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на Общински съвет Хитрино, свободните земеделски земи от Общинския поземлен фонд, посочени в списъка, да се предоставят без търг или конкурс на юридически лица с нестопанска цел, осъществяващи дейност в обществена полза, с начало от 24-25 стопанска година. И като приложение прилагаме списъка на земите от Общинския поземлен фонд за отдаване под наем по населени места на община Хитрино. Това е, господин председател. В списъка фигурират земеделски земи за отдаване под наем в следните населени места. В село Близнаци общо 488 декара за отдаване имаме. В село Живково имаме 149 декара, в Иглика 130 декара, Калино 640 декара, в Каменяк имаме 369 декара, Тимарево 433 декара, Сливак 348 и последно в Върбак 149 декара по списък. Това е, господин председател. Колеги, чухте докладната, имате дума. Генеда, вчера на постоянната комисия решихме първоначалната цена на общинската земя да бъде 65 лева, която е приемлива за нашата община. Тая сума, тая цена е вземата от Общинска поземлена комисия Трън, по села. И аз смятам, че тая ще бъде само първоначалната цена на търга и за нашата община и за земеделските производители е приемлива 65 лева на декар. И за това излязахме и решихме на постоянната комисия да бъде 65 лева на декар. Аз смятам, че е приемлива тая цена, защото средната цена, която е определена, е дадена от поземната комисия и възлиза на 65 лева. И за общината е добре, и за земеделските производители, които ще участват в търга. Аз смятам, че стигам до извода, че е приемлива тая цена. И предлагаме той и заместник-кмета предложи първоначалната цена, колко да я приеме тая цена. И тази година не ги категоризираме земеделските земи, като общо, както каза и председателя на бюджетната комисия, вземаме една цена и се съобразяваме с решение от Общинска поземлена комисия, която определя размера на средното годишно рентно плащане за 23-24 година. Имаме и такъв официален документ. Колеги, чухте председателя на комисията, чухте допълнителното уточнение на заместник-кмета. Имате думата, ако някой нещо друго иска да каже. Ако нямате, да го гласуваме, колеги. Предлагам следното решение, колеги. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местно управление и местна администрация и член 21, алинея 1 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на Общински съвет Хитрино, Общински съвет Хитрино реши: първо, да утвърди приложения списък на земите от Общинския поземлен фонд за отдаване под наем по населени места. Второ, свободната нераздадена общинска земя да се отдаде под наем чрез търг с явно наддаване за 2024-2025 година. Трето, начална тръжна цена на декар земеделска земя за една стопанска година 65 лева на декар. И 4. Свободните земеделски земи от Общинския поземлен фонд, посочени в списъка, да се предоставят без търг или конкурс на юридически лица с нестопанска цел, осъществяващи дейност в обществена полза в начало 24-25 година. Колеги, който е съгласен с това решение, ще помоля да отговаряте, тъй като е поименно гласуването. Бейхан? Да. Гюнайден? Да. Гюрсел? Да.
Десислав, Да. Емин, Да. Ержан, Да. Ерол, Да. Ефраим, Да. Исмаил, Да. Йордан, Да. Левен, Наджи, Да. Салим, Да. Светослава, Юмер, Да. Мустафа, да. Решението се приема. Благодаря. Преминаваме към следващата точка. Актуализация на годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 24 година. Уважаеми господин председател на Общински съвет, уважаеми дами и господа общински съветници, предвид отворения характер на програмата, проявения интерес и актуваните като общинска собственост имоти, е на лице предпоставка за осъществяване на управленски и разпоредителни действия и на основание член 21, алинея 1, точка 12 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 8, алинея 9 от Закона за общинската собственост и член 66 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с имоти общинска собственост, предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение. Актуализира годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година в раздел 2 описание на обектите, за които общината има намерение да предложи под наем, продажба и така нататък, се допълва в точка 2.3 описание на имотите, които общината има намерение да предложи за продажба със следното съдържание. В точка 2.3 се добавят имотите като номер 22, това е УПИ 15 в квартал 36А, дворно място с площ от 1707 квадратни метра по плана на село Тимарево, община Хитрино, това е на улица Явор номер 10. Номер 23. УПИ 16 в квартал 36А, дворно място с площ от 1649 квадратни метра по плана на село Тимарево, също на улица Явор номер 8. И третия, последния имот, който предлагаме да бъде добавен в актуализацията, УПИ 17 в квартал 36А, също дворно място с площ от 1625 квадратни метра по плана на село Тимарево, община Хитрино, улица Явор номер 6. Възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. Това е, господин председател, и са тези имотите, които ги предлагаме да бъдат включени в годишната програма за актуализация за имотите. Колеги, чуйте докладната. Имате ли нещо по докладната? Мисля, че ви стана ясно за какви имоти, в кое населено място става въпрос. Ако нямате нещо конкретно да питате, да го гласуваме. Предлагам следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 12 и алинея 2 от Закона за местно управление и местна администрация, член 8, алинея 9 от Закона за общинската собственост и член 66 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет Хитрино реши: първо, актуализира годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, както е по докладната записка на заместник кмета. Колеги, който е съгласен с това решение, моля да гласува с вдигане ръка. Въздържали се? Против? Не виждам. Приема се. И сега следващите точки, колеги, са за продажба на тези имоти, които ги включихме в годишната програма. Ще помоля заместник кмета само да каже населеното място и цената, тъй като ще се повтаряме, аз основанията за продажбата на решенията ще ги чета. Добре, на основание на Да. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение за първия имот, който бяхме включили преди малко и в актуализацията, да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот, частна общинска собственост в квартал 36А с всичките имоти, УПИ 15, дворно място с площ от 1707 квадратни метра по плана на село Тимарево, улица Явор номер 10, за сумата от 9535 лева без ДДС. Дължи се ДДС тук за земята, съгласно член 45 от Закона за ДДС-тата.
Възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. Второто ми предложение за втория имот. Не, по едно да ги гласуваме. Добре. И като приложение прилагаме изискуемите документи, копия на акта за частна общинска собственост, копия на скицата и копия на данъчната оценка за съответния имот. Колеги, чухте за кой има става въпроса и за каква е началната тръжна цена. Имате думата. Ако нямате нещо по цената, ако нямате нещо друго по докладната, да го гласуваме. Предлагам следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 8, член 27, алинея 4, алинея 5 от Закона за местно управление и местна администрация, член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост и член 38, алинея 1, член 41 и член 43 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет Хитрино реши. Първо, да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот, частна общинска собственост, УПИ 15, квартал 36А с площ 1707 квадратни метра по плана на село Тимарево, община Хитрино. Второ, продажбата да се извърши при начална тръжна продажна цена в размер на 9235 лева без ДДС. И трето, възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. Колеги, който е съгласен, моля да отговаря. Бейхан? Да. Юнайдан? Да. Гурсел? Да. Десислав? Да. Емин? Да. Ержан? Да. Ерол? Да. Ефраим? Да. Исмаил? Да. Йордан? Да. Ревен? Да. Наджи? Да. Салим? Да. Светослава? Юмер? Мустафа? Да. Благодаря, колеги. Приема се решението. Следващия имот. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот, частна общинска собственост. Имотът се намира в УПИ 16 в квартал 36А, дворно място с площ от 1649 квадратни метра по плана на село Тимарево, улица Явор, номер 8, с начална тръжна продажна цена в размер на 9245 лева без включен ДДС. Възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение и тук също прилагаме всички изискуеми документи. Колеги, чухте докладната. Имате дума. Само искам да добавя нещо. В нашите доклади, които са неразпратени, цената е 8245. Къде е грешката? При вас или в докладните? Давам думата на бюджетната комисия. Вчера на бюджетната комисия взехме решение по 1000 лева на имот да дигнем цената. Понеже се намират на централно място. Да. Региона Тимарево не можем да сравняваме с другите села. От тази гледна точка малко... Като най-голямо сел, да не сложим бой за бедна. И за това е дигната цена. Това е причината. Да. Добре. Мисля, че стана ясно. Да. Ако някой друг нещо да има да пита? И той за предния имот, то може Да, за всички те. За всички имоти. Добре, колеги. Ако не е тайна, има ли заявление някой да ги купува или кое е то стои? Те са имоти един след друг. Има заявление. Кой е Сега не знам колко е редно да кажа. То тържа се каже. Защо колко е редно да се каже? И то може да се провери. И то ще го проверим, разбира се, но защо да не може да го каже? Не знам дали има право Така или да иначе ще се провежда. Значи има заявление, желание за купуване, но дали този човек ще го купи, може да се откаже. Така че има заявление и процедурата е тръгнала. По принцип до сега, до преди няколко месеца, казвате, че даже и заявленията на господата, които са ги подали, когато ставаше въпрос за прекратяване на съсобственост и лицата имат имоти, построени къщи върху дадения имот, който е частна общинска собственост, тогава се казват имената и фигурират и егенетата им даже на... Къде го пишете нещо, че е така? Нямаме право да продадеме имота, освен на лицето, което притежава съответно имот. Къде го пише?
Това го пише в закона. Кой закон? Кажи. Не, сега. Айде глупости. Значи, когато е прекратяване на съсобственост, собственика има право да се получи имота. Когато се продава свободен имот, има заявление и винаги сме казвали, подадено заявление има интерес за имот. Да, сега, който иска допълнително да научи, аз сега не знам кой е желаещия, но имате право да го научите. Ти ако не знаеш това, този закон и тези неща, тук другите бая трябва да се замислят. Ти си бил секретар на тази община, документите, правилата. Да, и вие тогава бяхте кметски наместник в Трен. Добре, това някой по докладната. Сега, ако искаш да отваряме тази тема, аз къде какъв съм бил, мога да броя 30 години аз къде какъв съм бил. А ти ако трябва да кажеш къде какъв си бил, бил си един път партиен началник с моя подкрепа, с името си другаде никъде никога не си бил. А аз от 30 години с името си съм бил всякакъв. Аз съм бил не кметски наместник в Трен, аз в Трен съм бил кмет. А ти даже и кмет не можа да станеш. И след колко години след колко години кривнахте и казахте не на тая партия, която ме е издигала до сега. Нека конкретно... Знаеш ли колко сте гордел от това? Че мога и извън ДПС да стана кмет. Естествено, ако... Ето това е да имаш авторитет, да си оградил в годините. А не като да дърбим така като мишок да ходиш, защото с името си никога никакъв не си бил. Когато си станал с името си 6 пъти... Какво? Твое мнение, твое виждане. Ама това са факти. Както аз и си аз ще помоля този разговор после да го правим. Не, това са факти. Това не е мнение. Аз не изразявам мнение. Аз казвам факти. Какъв съм бил в тези 30 години с името си, мажоритарен кандидат. Аз не казвам моите, те хората ги знаят. И твоите ги казвам. Ако нещо съм забравил, кажи. Един път стана председател на партия с моя подкрепа. Един път стана председател на Общинския съвет с името си и падна пак с моя подкрепа. Беше 2 месеца. И това е. За нещо друго не си спомням. Ако има нещо... Ами ще ви припомням някой ден, не е проблем, господин. Айде, после да припомняме нещата. А пък аз искаш ли за себе си да кажа колко? Не, няма смисъл. Това не са мнение. Първо, това не е мнение. Това е реалност. Според вас. Не, ако продължаваме, ти още повече ще затъваш. Просто искам да приключим и да те спася, да не се излагаш. Така си мисли. Добре, Емин, по докладната да говорим сега. Значи, имате ли нещо конкретно по докладната? Аз съм гласувал за. Добре, сега следващата докладна, по която говорим, ако няма нещо друго конкретно, да го гласуваме. И предлагам следното решение, колеги. На основание член 21, алинея 1, точка 8, член 27, алинея 4, алинея 5 от Закона за местно управление и местна администрация, член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 38, член 41 и член 43 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общинският съвет литерно реши: първо, да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот, частна общинска собственост, ОПИ 16, квартал 36А, с площ 1649 квадратни метра по плана на село Тимарево, община Хитърно. И второ, продажа да се извърши при начална тръжна продажна цена в размер на 9245 лева без ДДС. И трето, възлага на кмета на община Хитърно да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. Колеги, който е съгласен, моля да отговаря. Бейхан? Да. Гюнайден? Да. Гюрсел? Да. Десислав? Да. Емин? Да. Ержан? Да. Ерол? Ефраим? Да. Исмаил? Да. Йордан? Да. Левент? Наджи? Да. Салим? Да. Светослава? Да. Юмер? Да. Мустафа? Да. Приема се решението. И преминаваме към следващата точка. Тя е пак за продажба на следващия имот. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, третия имот, който бяхме включили в авторизацията
на годишната програма в село Тимарево. Предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение: да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот частна общинска собственост. УПИ 17 в квартал 36А, горно място с площ от 1625 квадратни метра по плана на село Тимарево, община Хитрино, улица Явор номер 6, граници и съседи, няма да ги кажа, и продажбата да се извърши с начална тръжна продажна цена в размер на 9125 лева без ДДС. Дължи се ДДС на земята съгласно член 45 от Закона за ДДС-тата. И последно, възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение. И настоящото решение подлежи на обжалване в 14-дневен срок от обявяването му пред административен съд Шумен по реда на Административно-процесуалния кодекс. И тук също прилагаме всички изискуеми документи към докладната записка, копие на акта, копие на скицата, копие на данъчната оценка и на пазарната оценка. Това е, господин председател, за третия имот. Колеги, чухте докладната. Нещо по този имот? Ето нямате, да го гласуваме. На основание член 21, алинея 1, точка 8, член 27, алинея 4, алинея 5 от Закона за местно управление и местна администрация, член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 38, член 41 и член 43 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет Хитрино реши: първо, да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на наследния недвижим имот, частна общинска собственост, УПИ 17 в квартал 36А с площ 1625 квадратни метра по плана на село Тимарево, община Хитрино. Продажбата да се извърши при начална тръжна цена в размер на 9125 лева без ДДС. И трето, възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение, както е по документа са документите. Колеги, който е съгласен с това решение, моля да отговаря. Бейхан? Гурайден? Гурсел? Десислав? Емин? Ержан? Ерол? Ефраим? Исмаил? Йордан? Левен? Наджи? Салим? Светослава? Юмер? Мустафа? Да. Благодаря, колеги. Следващата точка е пак продажба на имот, но в друго населено място. Продажба на недвижим имот, частна общинска собственост, село Единаковци. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, в деловодството на община Хитрино има постъпили заявления за закупуване на общински недвижим имот, а именно, не ги знам кои са подали заявленията, не съм ги проверявал, но така или иначе ще е търг с явно наддаване. За следния имот: урегулиран поземлен имот, представляващ УПИ 9-97 за училище с площ от 3935 квадратни метра в квартал 10 по плана на село Единаковци, улица Стара планина номер 1. В имота има построена масивна едноетажна сграда с дървен гредорез, училище с застроена площ от 204 квадратни метра. Сградата е строена през 1950 година, също така с избено помещение с площ от 84 квадратни метра. Има изготвена данъчна оценка за имота, има изготвена пазарна оценка от лицензиран оценител за 30 000 лева без включен ДДС. И предвид гореизложеното, предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение. Решението е на основание член 21, алинея 1, точка 8 и член 27, алинея 4, алинея 5 от ЗМСМА, член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост и член 38, алинея 1, точка 1, член 41, алинея 1 и член 43, алинея 1 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество на Общински съвет Хитрино. Да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот, няма да ви го изчитам, за сумата с начална тръжна продажна цена 30 000 лева, както и пазарната оценка без включен ДДС, съгласно доклад от независим лицензиран оценител. Трето, възлага на кмета на община Хитрино да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение.
Настоящото решение подлежи на обжалване тук също в 14-дневен срок от обявяването му пред административен съд Шумен по реда на Административно-процесуалния кодекс и като приложение прилагаме копия на акта за частна общинска собственост, копия на скицата, копия на данъчната оценка и пазарната оценка. Това е, господин председател. Колеги, чухте докладната, имате дума. Бившето училище в село Да, имате думата. Два въпроса към комисията. Тук не дигнахме ли цената или оставам същата? Същата цена остава. Не, нищо. Някакво ограничение има ли физическо лице, юридическо и какво ще прави този имот? Защото все пак трябва да знаем. Аз лично отидох, видях за какво става въпрос. Имотът в момента е без покрив. Кмета на село Игнатов си е тук и той може да потвърди. От години предлагаме този имот да бъде продаден и за сега не успяхме от няколко години насам. Сега се руши и се пустя. Не, то въпрос е дали да прави нещо, което не е добре за самото население. Не, че... Значи, когато на... Моля? Как да се решават, като го продаваме ние? Десо, ако има нещо инвестиционно намерение голямо, този, който го купи, пак Общинския съвет е органа, който може да му даде право нещо, което е вредно за населението. Ако преценим, че не е вредно, тогава, ако човек реши да си го отремонтира, да си направи къща за живеене, какво проблем? Да, не е проблем, естествено. Добре, нещо друго. Том се руши. Ако няма, да го гласувам. Нещо имаш? Нещо казане, те разбрати. Добре. Добре, колеги, ако нямате да го гласуваме. На основание член 21, алинея 1, точка 8, член 27, алинея 4, алинея 5 от Закона за местно управление и местна администрация, член 35, алинея 1 от Закона за общинската собственост, член 38, член 41, член 43 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, Общински съвет хитро реши. Първо, да се проведе публичен търг с явно наддаване за продажба на следния недвижим имот, частна общинска собственост, ОПИ 9 за училище в квартал 10 с площ 3935 квадратни метра по плана на село Единаковци, община Хитърно. Второ, продажбата да се извърши при начална тръжна продажна цена в размер на 30 000 лева без ДДС. И трето, възлага на кмета на община Хитърно да извърши всички действия за правилното и законосъобразно изпълнение на настоящото решение, както и документите по докладната записка са тук. Колеги, който е съгласен, моля да отговаря. Бейхан? Да. Гюнайдън? Да. Гюрсел? Да. Десислав? Да. Емин? Да. Ержан? Да. Ерол? Да. Ефраим? Да. Исмаил? Да. Йордан? Да. Левент? Да. Наджи? Да. Салим? Да. Светослава? Юмер? Да. Мустафа? Да. Благодаря ви. Приема се. Благодаря и аз. Давам думата на Ахмет Ахмет, следващия заместник кмет, за последваща точка. Докладни записки. Има една докладна записка от Ахмет Ахмет за предлагане на разпоредбите на член 124 от бюджета. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, господин кмет, господин заместник кмет, госпожо секретар, дами и господа общински съветници и кметове на населени места. Настоящата докладна е относно прилагане на разпоредбите на член 124 алинея 1 от Закона за устройство на територията във връзка с член 136 алинея 1 от Закона за устройство на територията за разрешаване изменението на общия устройствен план на община Хитрино. Общият устройствен план на община Хитрино е одобрен от Общински съвет Хитрино с решение номер 104 от 23 ноември 2018 година на Общински съвет Хитрино, обнародвано е в Държавен вестник брой номер 16 от 22 ноември 2019 година, като последното изменение е с решение номер 14 от 24 януари 2024 година на Общински съвет Хитрино, който е обнародван в Държавен вестник брой номер 12 от 9 февруари 2024 година. Постъпили са искания от собствениците на поземлени имоти с пълноснимачни номера 183, 184 и 185, включени в УПИ-4 за комплексно обществено обслужване в квартал номер 13 по действащия план на село Хитрино за разделяне на УПИ-4 ООО, както за всеки отделен имот се отреди самостоятелно УПИ, който да е в полза на да се ползва за жилищни нужди. Във връзка с действащата нормативна уредба по устройство на територията, предвижданията на подробните устройствени планове трябва да съответства на действащия общ устройствен план за конкретната територия. Спрямо действащия регулационен план на село Хитрино, община Хитрино, ОПИ-4, квартал 13 е с отреждане за комплексно обществено обслужване. Общият устройствен план на община Хитрино отразява предвижданията и действащия
за строителен и регулационен план, като регулирания поземлени имоти, предвиден за обществено обслужващ терен. Изложение на фактическа обстановка и предпоставка на основание член 134 алинея 1 точка 1 от Закона за устройство на територията да бъде изменен общия устройствен план на община Хитрино в обхвата на УПИ 4 квартал 13 от действащия регулационен план на село Хитрино, община Хитрино, област Шумен. На основание член 21 алинея 1 точка 11 от Закона за местно управление и местната администрация във връзка с член 124 алинея 1 и член 136 алинея 1 от Закона за устройство на територията и на основание горе изложените факти предлагам Общински съвет Хитрино да вземе следното решение. Одобрява заданието по член 125 алинея 1 от Закона за устройство на територията и разрешава да се измени общия устройствен план на община Хитрино за урегулирания поземлен имот 4 КО в квартал 13 от обществено обслужващ терен става за жилищно-устройствена зона с преобладаващо малоетажно застрояване. Площта на УПИ-то е 4100 квадратни метра. Чухте, колеги, докладната записка. Нещо въпроси имате ли? Съвсем накратко може да кажа за кой място става, да разберат по-точно колегите. В село Хитрино това се намира точно на завоя срещу така наречения метларски цех. Става въпрос за три имота, трима собственици, като имотите се намират в едно общо УПИ. Както изложих в докладната записка, към момента имотът е с предназначение за комплексно обществено обслужване и желанието е да стане за жилищни нужди. Те са къщи там, които хората си живеят и така, да. И сега просто се узаконяват като упита. Да. В последствие, ако имат някакви инвестиционни намерения, хората просто да не бъдат възпрепятствани. Мисля, че стане ясно, колеги. Предлагам да го гласуваме. На основание член 21, алинея 1, точка 11 от Закона за местно управление и местна администрация, във връзка с член 124, алинея 1 и член 136, алинея 1 от Закона за устройство на територията, Общински съвет Хитрино реши. Първо, одобрява заданията по член 125, алинея 1 от Закона за устройство на територията и второ, разрешава да се измени общия устройствен план на община Хитрино за урегулиран поземен имот 4 КО, квартал 13 от обществено обслужващ терен, става за жилищно-устройствена зона с преобладаващо малко етажно застрояване. Площта на УПИ-то е 4100 квадратни метра. Колеги, който е съгласен, моля да гласува с дигане ръка. Въздържали се? Против? Няма, приема се. Благодаря ви. И следващата точка от дневния ни ред е 10-та точка питане. Имате думата, колеги. Тук са кметовете, заместник кметовете, кмета на общината. Някакви въпроси? Виждам, че няма. Ако нямате, благодаря ви за участието. Закривам заседанието. Там же ето това неща, че аберем бара. Помория, помория да лезе някъде. Когато ми събира елита на НПС там, те нещо им ще даде. Той от елита ли е сега? Ако ще цял ден да ме пита, ако ще цял ден да ме пита, 2002 година